Здравейте, това е Hotspot, ние сме в Playground. Как се казвате, момчета? Аз съм Божидар. Аз съм Георги. Коя песен си избрахте? Stronger. И кога ще поздравиш нея? Всички наши приятели. Ти? Еми и аз. Любени ли сте? Не. А зарязани ли сте? Не. Тогава какво ще празнувате на 14? Фото дойде. Заедно. Заедно. Трябва да сме либерални. Добре, някой няма ли я поздравим? Еми... Конкретно. Тя е най-добрите ми приятели. Най-добрите ти? Еми, познайте от блока.